أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Усман разияллаху та'ала анху, нека Бог да е доволен от него, когато той участва в битките, ще разказвам за тази тема. Както в битката Бадър разказах, че Хазрат Усман не участва в битката Бадър, защото жена му Хазрат Рукайя, дъщеря на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, беше болна. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него, че да гледа на нея и да остане в Медина, и той ще бъде като участва в битката Бадър. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както той дал на другите имуществото на битката, дал на него също една част. Битката Гафан, Мухаррам или Сафар в 3 хиджри стана. В битката Гафан към Наджад излизайки, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Усман прави глава в Медина. Затова той не участва в тази битка. За тази битка Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб така пише, че Бану Гафан, няколко племена, Бану Салба и Бану Мухариб, хората с един командър, Су бин Харис, с това намерение да нападат веднъж на Медина, и място Зи Амр се събираха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаеше за нещата в своите врагове. Пророк имал новина за тях и като един хубав генерал да предпази себе си с 450 последователи, вземайки със себе си в края на 3 хиджри, и излиза от Медина и много бързо пътувайки в място Зи Амр пристигна. Врагове знаеха за него. Те качиха на планините и пазиха себе си. И мусулманите пристигнаха в Зи Амр. Там полето беше празно. Един човек от Бану Салба, името беше Джабар, хванаха него последователите, вземайки като пленник, дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал него за положението. Знаеха, че Бану Салба и Бану Мухариб и всичките хора отидоха на планините и на открито поле няма да дойдат пред срещу мусулманите. Най-накрая пророка саллаллаху алейхи ва саллям да заповед да се върнат. Имаше полза от тази битка.
те, който имаше ношо положението Бану Гатфан, това изчезна. Това положение изчезна. В битката Охот Шавал 3 хиджри стана. Хазрат Усман участва в битката Охот. В битката в първите две битки той не беше участвал. В битката Охот участвал. В битката една група от последователи така беше. И веднъж когато нападнаха и слушайки новина, че пророк Сусанаме стана мъченик, отидоха тук натам и дойде време, когато пророк Сусанам стана само с 12 последователи участва. Хазрат Усман беше от първата група. Мусулманите, когато имаха победа и се събираха нещата, пророк саллаллаху алейхи ва саллям на 50 последователи, на които дал заповед да не пускат своето място, гледайки победата и пуснаха своето място. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям им казал преди никога няма да пуснат това място. Халид бин Валид, който не беше мусулманин по това време, той нападна на мусулманите и не мислейки това нападение беше, че мусулманите отидоха тук натам. Тези последователи, които Хазрат Усман също беше един от тях, които отидоха тук натам. В Корана за тях пише, че в това положение и тяхната вяра, гледайки тяхната преданността, Бог прощава на тях. Затова Бог каза, наистина тези хора от вас, онези, които две групи имаха война, те отидоха тук натам. Наистина дявол и заблудава на тях с тези дела, но Бог им е прощавал и Бог е всепрощаващ и милосърден. В тази битка, разказвайки това положение, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в книгата Сират Хатмун Набиин пише, той пише, че курешите от 4 места нападнаха и те бяха много силни срещу мусулманите. Затова мусулманите щяха да имат сила, но един силен войник Абдулла бин Камия на глава на мусулманите нападна на Мусаб бин Умер и той режи дясната ръка на Мусаб. Мусаб взе знамето в другата ръка и Ибн Камия и напредва и той режи другата ръка също. Това Мусаб той вземайки той взел знамето с гърдите си и Ибн Камия да трети път нападна на него. Мусаб стана ставайки мъченик, падна долу и някои мусулмани взе знамето и Мусаб беше като пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ибн Камия мисли, че той на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е убил. Или може би той за измама той направил така. Но когато Мусаб стана мъченик, той вдига шум, че аз убих на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И с тази новина
мусулманите отслабваха и те отидоха тук натам. И много последователи имаха и болка, отидоха от полето. И тогава мусулманите имаха три групи. Една група, които слушайки тази новина, от поле отидоха, но те бяха най-малката група. Тази беше най-малката група. И отидоха тук натам и учавайки от тези хора беше Хазрат Усман бин Афан. Но както в Корана пише, и в това положение и тяхната сърдечна вяра и предаността, гледайки Бог им прощава. Тези хора пристигнаха до Медина и така в Медина също тази новина, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е станал мъченик, че мусулманите имаха сражение, тази новина пристигна в Медина. И в целия град хората започнаха да плачат. Мъже, жени, стари, деца и излизаха от града и към Охуд пътуваха. И някои тичайки пристигнаха до Охуд и те, вземайки името на, зовейки името на Бога, нападнаха на враговете. Друга група, която не пуснаха своето място, или те не искаха да воюват и имаха много болка и седнаха там. И третия група беше, която воюваше. Тези хора бяха, които около пророк саллаллаху алейхи ва саллям стоеха и воюваха с много кураж. И тези бяха хора, които и хората воюваха тук натам с когато хората, тези хора знаеха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е жив. Те тичаха към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава беше полето така, че курашите като океана от четирите места нападаше на пророка и в полето имах стрелиха и камъни хвърлиха последователи, гледайки това. Те около пророк саллаллаху алейхи ва саллям стоеха и пазиха тялото на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Но пак, когато нападаха, тези малко хора бяха слаби. В такава положение пророк саллаллаху алейхи ва саллям стоеше сам в полето. Така разказват, че Усман, учавайки или слушайки новина, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям мъченик, той отиде от полето. И така и другите хора, които седнаха там, аз Умар също седеше. Това ще разказвам за него, когато времето ще дойде. Сега ще разказвам на Сулх Худайбия, който стана посланик и стана Бейт Ризван в това с Усман. Неговото както е участвал и има събитие, то разказва за него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа видението, че той и неговите последователи с мира и режейки своите коса влизат в Бейтулла. Гледайки това видение, пророк саллаллаху алейхи ва саллям Зулкада 6 хиджри с 1400 с последователи да правят умра. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям със своите последователи излиза от Медина с 1400 последователи. Пристигнаха в мястото Худайбия. Курайшите спираха да не правят умра. И когато започва, изпратиха посланиците и гледайки силата в Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, трябва да изпратим такъв силен човек да е в Мека, който трябва да е от Мека и трябва да е от едно силно племе на Курайшите. Затова Хазрат Усман разияллаху анху
изпратиха за този сел. Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб така пише, така разказва. Ще разказвам накратко тази тема. Той пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям гледа едно видение, че той със своите последователи прави се моли в Каба. Зулкада дойде мястото в времето Джахл преди Исляма. Беше от един месец, от тези 4 месец, в който войната беше забранена. На едно място пророк съвсем гледа това видение, беше времето за мира в Арабия. Спирайки всичките войни, имаше мир. Те не бяха дините на хаджлак. И в исляма няма се така хаджлак, но за да се молене в Каба беше отворено цялата година. Гледайки това, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза да приготвят за умра. На това време пророк саллаллаху алейхи ва саллям зови в последователите, че няма да воюваме в това пътуване. То е само едно мирна молитва. Затова мусулманите трябва, че да не вземат оръжията си, само както традициите в Арабия, само вземайки своите саби в кутиите, да вземат и да така да пътуват. И също около Мадина, които бяха хора, които бяха с мусулманите, каза на тях, че трябва да те също да участват и да правят умра. Но със съжаление, само малко хора тези слабите мусулмани, които живееха около Медина, с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те не излязоха, защото те мислиха, че дали че да мусулманите мислят само имат едно добро намерение, но курайшите ще воюват. И те мислиха, че тази война далеч от Медина ще стане до Мека, затова всичките ще умират там. Имаха и страх, те не участваха. Пророк саллалаху алейхи ва саллям повече от 1400 последователи, Зулкада 6 хиджри в началото, в петък, в понеделник, сутрин излязоха от Медина и неговата жена Хазрат Уме Салема беше с него. И глава в Медина Умела бин Ибн Абдулла и имам Салат ибн Мактум, Абдулла бин Мактум, който не гледаше, който беше сляп, той стана имам. Когато пристигнаха до Худайбия, към Мека, до 6 мили от Медина, пророк съм каза, спирайте тук и се молиха зор. И за тези камили, които бяха 70, каза да сложите свят на тях. Каза на последователите, че носията за хаджите да носят и също пророк съм носи тези дрехи и да знаят, че курайшите да не измамят. Един човек, Мусlim бин Суфиян, който беше от племе Хуза, до Мека живееха там, изпратиха на него бавно към Мека пътуваха и пред мусулманите в глава Абад бин Бишет 30 последователи изпрати, когато пътувайки няколко дни до място Сфан пристигна, което беше 2 манзили до Мека.
каза, един манзил е 9 мили и неговия човек се върна и каза, че Курайшите Мака много са ядосани и те ще ви спират. И някои хора да показват своята сила. Те носия като тигрите. И някои искат да воюват с мусулманите, че Курайшите на няколко хора, давайки конето, правейки глава на Халид бин Уман, изпратиха и тази група пристигна до мусулманите. И Крама бин Абу Джахл също участва в тази група. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато слуша тази новина, че не искаше да воюва, заповядва на последователите, че изоставяйки пътя към Мека, да пътуваме на дясната страна. Тогава мусулмани, пътувайки до океана на трудния път, напредваха. Когато пророк пътувайки пристигна до Худайбия, който беше от Мека един манзил 9 километри мили, и от Худайбия започва Мека. Неговата камила, която беше известна по името на Кусва, и на който пророк се използва в битките, и седна там. И въпреки че казаха да пътува, не пътуваше тази камила. Последва мислика, че камилата може би не иска да пътува. Пророк също каза, не, така няма. Истина е това, че моя Бог преди това за слоновете на фил спира да пътуват към Мека, той спира тази камила. И мекейците каквото искат за воението на Каба, аз ще също воювам тези неща. И след това пророк също каза камила да стане на този път и беше готова и пътува и върви. И в долината Худайбия пророк също отиде до един узвор. Пророк също слиза от камилата и последователите там стоиха. И тук пише, че с Курайшите как започва договора, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям в долината Худайбия пристигайки остана там до извора. Пророк саллалаху остана, когато последователите стоеха там от кабила племе Хуза, една глава, Узайл бин Варка, който живееше близо с няколко приятели, пристигна до пророка саллалаху алейхи ва саллям и той каза на него, че главите на Мека са готови за битка. И вие няма да ви позволят да вие да влизате в Мека. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че ние не дойдохме за война, само заради умра дойдохме. И много съжаление, че въпреки това, че Курайшите имат много сражения в битките, но пак те искат война. И аз съм готов за този договор, че спирайки война срещу мен, да свободят на мен за другите хора. Аз няма да имам нищо отношение с мекейците. И ще разпространявам съобщението на исляма за другите хора. Ако те няма приемат моето словие и ще правят война, тогава аз клянем се името на Бога, който има моя живот в своите ръце. Тогава аз ще воювам до тогава. Или аз ще стана мъченик,
или Бог ще ми даде победа. Ако с виживайки на тях, ако ще умирам, тогава ще свърши всичко. Но ако Бог ще ми даде победа и победа ще дойде на моята религия, тогава меккийците трябва да вярват в мен. Узайл бин Варка, слушайки този реч, това действа на неговото сърце, той каза, че дайте малко време на мен, отивай към Мека, аз ще дам вашето съобщение и ще опитвам за мира. И Узайл, вземайки няколко хора със себе си от своето племе, отиде към Мека. Когато Узайл бин Варка пристигна в Мека, той събирайки на курешите им каза, аз на този човек, на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, идвам при него. Той е дал едно условие, че ако ви позволите, аз ще разказвам за това. И които хора бяха млади, те казаха, че ние не сме готови да слушаме на него. Но добрите хора каза, да, разкажи какво каза на теб. Тогава Узайл, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза условието, един човек, Урва бин Масуд, от племе Скиф, той беше един силен глава, той беше в Мека, той стана. И в стария арабски традиции той каза, че хората, аз не съм като ваша баща. Те казаха да. Че вие не сте като моите синове. Те казаха да. След това Урва каза, вие вярвате в мен или не? Хората каза, да, ние вярваме. Тогава той каза, че аз така мисля. Този човек Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям пред вас представи много добро нещо. Трябва да приемете неговото условие и позволете на мен, че аз към Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям отивам от вас като посланик и да говоря с него. Курешите каза, да, добре, отивайте и да говорите. Тогава той пристигна до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Там той гледа едно нещо, духовно нещо. Урва дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той започва да говори с пророка. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям същите съобщение дал на него, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Узайл бин Варка. Урва, той беше съгласен с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но да стане като посланик на курешите. И той искаше повече условия да стане на страна на курешите. С говорейки с пророка, той се върна към курешите и каза на курешите, о хората, аз много пъти пътувах в света. Отидох при сарите и в Кесро, Кисра и Наджаши, отидох при тях, но кълням се името на Бога, както на последователите на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям гледат, как те уважават на него, аз не гледах на другото място. И след това той цялото нещо разказа, че как той гледа в събранието на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Най-накрая той каза, че аз ви посветвам, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, както той казва, то е истината и да приемете това. Слушайки на Утба, племе Бани Канана, племе глава Улайс бин Алкама, каза на курешите, ако вие ще харесвате, аз отивам при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те казаха, да, отивай. Тогава този човек дойде в Худайбия и когато пророк саллаллаху гледа на него отдалече и каза на последователите, този човек, който идва пред нас, е в такова племе, който гледат камилите за колене, се събирайки тези камили, представете пред него, че той да знае, че защо ние дойдохме.
и последователите се събираха всичките камили, които бяха да колят. И когато той гледа, той каза Субханаллах, Субханаллах. Те са хора, които дойдоха за хаджлак. Как да спираме на тях да правят, да се молят? И бързо той се върна към Курайшите, каза на Курайшите. Аз гледах, че мусулманите, че те имат гърлици в камилите си и имат знаци, че те колят тези животни. И то е не трябва да ги спираме. Курайшите имаха две партии. Една група и казваха, че мусулмани трябва да се върнат и искаха да воюват. Но другата група, мислейки, че това е обратно от тяхната религия, имаха страх. Искаха да правят договор. За това не можаха да решат. Тогава един арби рабин глава, Мирказ бин Хафс, каза на Курайшите, че изоставете на мен, аз ще правя нещо. Курайшите каза, да, ти отивай. Той пристигна до пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, гледа на него далече място и каза, че нека Бог да прави добро. Той човек не е добър. И Мирка дойде при пророка и започва да говори. И той започва да говори. Една глава от Мека, Сухайл бин Амр, дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и Курайшите, че не чакаха Микрез да се върне, изпратиха на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледа на Сухайл и каза, то Сухайл идва и сега, ако ще Бог реши, нещата ще станат лесни. И така говориха. И така това събитие стана, че от Курайшите дойдоха посланиците. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки това, чувствайки това, че от вас някой разумен човек трябва да отиде към Курайшите с много добър начин и да им казва мнението на мусулманите. Един човек, Хираш бин Умейя, избираха за тази работа, който беше от племе Хуза. Това племе, най-първия посланик Узайр бин Варка беше на това време. Дал едно камила от себе си на Хираш. Хираш отиде при Курайшите и това беше началото на тези разговори. И младите момчета на Курайшите, един Икрама бин Абу Джахл, нападайки на камила, той на рани на камила. Това означаваше, че ние спираме на вас. И освен това, тази група на Курайшите, те искаха да нападат на Хираш, но старите хора спираха на тях и пазиха на него. И той се върна в пари мусулманите обратно. От неверниците той се върна. Курайшите не спираха тук и ставайки сляпи, те искаха, че сега, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи до Мека толкова са близо и далече са от Медина, нападайки на тях колкото е възможно да им дадат вреда за тази работа. 40-50 една група изпратиха към Худайбия и за говорене, който двете групи говориха. Те казаха на тях около мусулманите да гледат и да дадат вреда на мусулманите. И пише историята. Тези хора бяха 80 хора и Курайшите и приготвяха да убиват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. С благословението на Бога мусулманите бяха готови за това. Курайшите знаеха и тези всичките хора и ги хванаха мусулманите. Ашри Харам и в до Харам правиха това нещо.
мусулманите и много се ядосваха. Но пророк саллалаху алейхи ва саллям на тези хора прощава на тях. И говори с курайшите за мира. И в Корана също пише, Бог каза, че Бог с благословите нас, че в долината на Мека спира на мекесите да нападат на вас и пази на вас. И когато вие победих на тях и взехте на тях като пренеси, и Бог спира вашите ръце да вреда на тях. Когато всичкото положение пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше съвършено търпение и гледаме както иска мир, то става като един съвършен пример. Ние гледаме, че това е такъв опит за мира, който няма друг пример в света, такъв пример. Той опитваше да има мир. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато гледа измама на курайшите, и също Хараш бин Умайя, той слуша как меккийците искат война и да ги им те да станат добри. Пророк иска такъв човек да изпрати, който живее да е от Мека и да е от едно силно племе на курайшите. Пророк опитвал след това също и взе този риск, че някой трябва пак да отиде към мекесите. Тогава пророк каза на Умар бин Хаттаб, по-добре вие да отидете в Мека и да станете посланик от мусулманите. А Умар каза, че му е пророк, вие знаете, че мекеси са врагове на мен. И сега в Мека няма силен човек от моето племе, който да е силен в мекесите. Затова моя съвет да имаме успех за тази работа на Усман бин Афан. И племе Бану Умайя сега е силно племе и мекесите няма да дадат вреда на него. И ще имаме повече успех да изпрати на Усман. Пророк съм харесал този съвет и каза на Усман, той да отиде в Мека и да разказва на Курайш, че мусулмани са дошли само за умра. И пророк съм пише на към Курайшите и дал това писмо на Усман, в което пророк съм писал, защо съм дошъл, и каза на Курайшите да има доверие, че ние само искаме да се молим в Каба. И с мира ние ще се молим и ще се върнем обратно. Пророк също каза на Усман, че в Мека, които имат слаби мусулмани, трябва да се срещне и с тях и да им дадеш сила. И казвай, че те да имат малко търпение. Бог ще отвори врата за победата. Вземе като обещание, като Усман отиде в Мека и се срещайки на Абу Суфиян, който беше глава в Мека и беше роднина на Усман. Той отидоха в едно събрание. В това събрание представи съобщението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, главите на курайшите. Всичките гледаха, но въпреки това, че всичките хора казаха, че мусулманите тази година няма да влизат в Мека. А Усман, кога дал зор, курайшите казаха, че ако ти повече искаш на теб и позволяваме ти да се молиш в Каба, не повече от това. Аз Усман каза, как това ще стане? Че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да остане извън Мека и аз да правя, да се моля, но курайшите не бяха съгласни.
най-накрая Усман приготвяше да се върне и измамниците от Мека мислеха с това мислейки, че ние ще правим, ще станем силни. Те спираха на Усман, неговите приятели в Мека, и така мусулманите знаеха тази лъжлива новина, че мекийците убиваха на Усман. И той стана мъченик. Когато тази новина пристигна в пророка, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям той взе бейт, който е известен като бейт Ризван, за това пише. Когато тази новина пристигна в Худайбия, тогава мусулманите станаха много силни и се ядосваха. Зато Усман беше взет на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и беше от главите в последователите и отиде в Мека като посланник от исляма. И тези дни бяха дините на Хурум. Месец беше за където войната беше забранена. И също Мека беше като Хурум. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям веднага зовейки на мусулманите ги събира под едно дърво бабул. И когато последователите спираха, дойдоха там, разказвайки тази новина, пророк каза, че ако тази новина е истина, то кълня се името на Бога, ние няма да отиваме от тук, да вземаме отмъщението за Усман. След това пророк каза, сега давайки своята ръка в моята ръка, да правите този договор, че от вас няма да се обърне никой човек гърба си и ще даде своя живот и няма да остави своето място. Всичките мусулмани така те паднаха над един на друг. Те 4400-500 мусулмани. И всичките мусулмани те бяха по един човек. И той, давайки ръката на пророка саллаллаху, продаваше себе си. Когато беше този бед, пророк лявата си ръка, поставяйки на дясната ръка, той е ръка на Усман. Защото ако той беше тук, той нямаше да остане зад това. Но сега той е заед заради работа на мусулманите. И в историята на този бейт е известен като бейт Ризван. Този бейт, в който мусулманите и взеха благословите на Бога, съвършените благословите на Бога. В Корана така пише. Че Бог се радва на мусулманите, когато под едно дърво те правиха бейт на твоя моя пророк. И с този бейт Бог знаел тяхната преданост в сърцата им. Бог напуснал спокойствие на тях и обещава на тях една близка победа. И последователите също разказваха този бейт. Те казаха на другите мусулманите: вие гледате победа на Мека, че това е победа, но ние гледаме бейт Ризван е победа. И този бейт беше наистина една велика победа за мусулманите. И това бейт отвори победите за мусулманите. И също това, че душата в мусулманите, че те ще дадат своя живот по ръката на пророка. Този пример те представиха пред света и тези последователи своите дела показваха, че за истината, която пророк е докарал във всяко поле, на всяка стъпка, те ще дадат своя живот и са готови да жертват своя живот. Затова последователи разказвайки за бейт Ризван, че този бейт беше за смъртта. Този бейт, че всеки мусулманин за исляма, за воението на исляма, ще даде своя живот, но няма да показва гърба си. И особено това,
че този договор не беше само с устата, който за малко сила да показват. Това беше гласа за сърцата, зад който цялата сила на мусулманите се събира на една точка. Когато курайшите знаеха за този бед, те имаха страх и те свободиха на Усман и неговите приятели и също казаха на своите посланиците сега да правят договор с мусулманите, но трябва да има това условие, че тази година няма да правят умра, следващата година трябва да идват, сега да се върнат обратно. На другата страна пророк съвсем знае, че няма да правят такова нещо, който да е срещу Мухаррам, който да е срещу уважението на Бейтулла, Хана Каба. И Бог дал благовест на него, че с курайшите сега мира ще отвори врата за победите и успехите. Затова за двете групи това положение за мира беше много хубаво време. В такава положение Сухейл бин Амр дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пророк гледайки на каза, че сега нещата станат лесни, говориха за мира, когато Сухейл бин Амр дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, пророк каза на него, както преди разказах, че Сухейл идва, сега ако Бог иска, че нещата ще станат лесни. Сухейл дойде и каза на пророка, че няма да говорим дълго, ние сме готови за договора. Пророк съвсем каза, че ние също сме готови. И той на секретаря си вика на Тали. И този договор така беше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи тази година да се върнат обратно. Следващата година идвайки към Мека, трябва да правят умра, но затворяйки сабите си, няма да имат другите оръжия и няма да остане в Мека повече от 3 дни. Ако някой човек от Мека ще отиде в Медина, дали той е мусулманин, пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма да даде защита на него и ще го върнат обратно. Ако някой мусулманин ще оставайки Медина, ще отиде в Мека, тогава той няма да бъде върнат обратно. В друга традиция така пише, ако от мекеисите някой човек освен своя наблюдател на семейството ще отиде в Медина, той трябва да се върне на него в Мека. Този договор ще стане до 10 години. През това време в Курайшите, между Курайшите и мусулмани няма да има война. 2 пъти написаха, като много хора подписаха като свидетели от мусулманите, подписваха Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар, Хазрат Усман, който се върна по това време от Мека. Кофар свободиха на него. Той също написа в този договор Абдурахман бин Ауф, Саад бин Аби Вакас и Абу Беда бяха. И след този договор Сухейл бин Амр, вземайки една страница и на друга страница остана при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. А Муслим Мауд разилаллаху та'ала анху, разказвайки тази случка, така каза, той каза, че някои хора около казаха на мекейсите, тези хора дойдоха само за да се молят, защо ви спирате? Но мекейсите бяха твърди, затова тези хора казаха на мекейсите, че вие показвате, че вие имате измама, вие не искате мир. Затова ние сме готови да сме с вас. Това е ново нещо, което Муслим Мауд разказва, че другите племена искаха това, затова мекейсите имаха страх. И те бяха съгласни
че с мусулманите да имат договор, когато пророк съм знаел това, пророк съм Усман, който са на третия халиф, да говори с меккейците да изпрати на него, когато Усман пристигна в Мека и той имаше роднини в Мека и неговите роднини се събираха около него, казаха, вие тут да се молиш, но пророк съм следващата година ще се моли. А Усман каза, че аз освен пророка съм няма да се моля Каба. Тогава той говореше дълго с тях, меккийците разпространяваха тази лъжлива новина, че Усман е убит, и тази новина пристигна до пророка саллалаху алейхи ва саллям. Тогава пророк съм събира на последователите и каза, че душа на посланик има уважение във всеки народ. Ако тази новина е истина, тогава ние със сила ще влизаме в Мека. Първо искахме с мира да влязаме, но сега положението ще се промени. За сега, които хора са готови за този договор, ако ние ще напредваме и ще имаме победа или ще бъдем убити в полето, трябва да правят бед. Пророк съм така зовил, че 1500 повече последователи веднъж станаха войниците и тичаха към пророка саллалаху алейхи ва саллям и искаха да първо да правят бед. В историята на исляма има много уважение и това е договор по дървото. И когато взе този бед, пророк съм седна на дърво, едно дърво, и докато беше последният човек жив, който правил бед, той с много уважение казваше, че той правил бед, че ако те убиваха на посланика на мусулманите, днес има само две неща. Или до вечерта ще победят на Мека, или ще бъдат убити в полето на битката. Аби мусулманите свършиха бед и мусулман се върна обратно, каза, че меккийците няма да позволят тази година, но те са готови и следващата година да правят умра. И за договора те изпратиха след малко Сухел, дойде за договора с пророка съм и така написаха този договор. Това продължава за Усман и следващия път ще разказвам. Днес пак искам да се обърнем вашето внимание към молитвите за Пакистан. Трябва да се молите за Пакистан. Те нямат мир в къщите си, където молитвите казват, полицаите отиват. Някои полицаи казват, че ние сме с вас, но какво да правим ние? Ние толкова как нашите офицери казват, ние вършим това. Нека Бог да пази на нас от такива лоши хора и да пази на държава от такива лоши хора и на всеки Ахмади със свобода да има възможността да живее в своята държава с мир, да се молите особено. Иншаллах, тези молитви ще продължават. Скоро ние ще гледаме, че враговете, че Бог ще наказва на тези врагове. Нека Бог да ни даде възможността ние да се молим и нека Бог да приеме нашите молитви. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر